За 18-та поредна година Българската библиотечно-информационна асоциация организира Национална библиотечна седмица. Тази година тя е под наслов «Библиотеките по-нужни от всякога». В тази връзка регионалната библиотека в Кюстендил покани представители на местната власт, партньори и съмишленици на среща разговор за проблемите и бъдещето на библиотеката. Нашата цел е именно да говорим за библиотеките, да се доказваме пред обществото не само с дейностите, които развиваме в последно време. И аз използвам случая да благодаря на медиите, които са винаги наши доверени партньори в отразяването на всички събития и всички наши усилия, които правим, за да утвърждаваме обществения имидж на обществените библиотеки. Тази година Националната библиотечна седмица, тъй като съвпада и с европейските избори, ИФЛА, Международната федерация на библиотечните асоциации, също прави една масова кампания, насочена към политиците, които са ангажирани в изборите за Европейски парламент, да поставят в фокуса на вниманието и на европейските политики именно мястото и ролята на обществените библиотеки, на библиотечния сектор във всички важни сфери, които възлага обществото на институциите на паметта, библиотеки, музеи, архиви, галерии. Освен проблемите в библиотечния сектор, регионалната библиотека в Кюстендил има още един, свързан с сградата и материалната база, сподели директорът София Пейчева. Сградата не е подходяща за библиотека, тя и временно е направена такава. Ние първо не сме локализирани на едно място. Имаме отдели тук, отдел в научно-техническите съюзи. Това разпокъсване на фонда затруднява обслужването. Слава Богу, че сега в момента функционира вече електронна система за обслужване и поне тези процеси на търсене и на обслужване са малко облекчени, но това разпокъсване и на фонда и на отделите на различни места затруднява. На централната сграда е в много тежко материално положение. Тя не е подходяща нито за тези тежести, които книгите упражняват върху сградата, нито пък за каквото и да било библиотечно-информационно обслужване. Няма никакво пространство, няма място нито за хранилища. Хранилищата са ни на три различни места, някои са извън Кюстендил. Имаме проблеми с изискванията за санитарно-хигиенните изисквания за хранилища, за библиотеки. Изобщо другите регионални библиотеки в другите областни центрове поне нямат този проблем с сградите, с материално-техническата база. Могат да оползотворяват пространства за нови дейности, за техника, за ситуиране на най-различни модерни форми на обслужване, като киоски, информационни центрове. При нас нещата винаги се свеждат до невъзможност това да се случи поради неподходяща материална база за библиотека. Ние не сме представили да говорим за това. Например, факта, че правим това наше събитие в залата на детски отдел, това е единствената възможна зала, в която можем да съберем повече от 40-50 човека. На срещата присъстваха и служители от общинските и читалищни библиотеки в областта по повод 11 май, професионалния празник на българския библиотекар.